Здравейте, приятели, и добре дошли отново в канала Electronic Box. Тук говорим за доста теми. От ежедневна електроника, различни технологии, до фото, видеотехника, че дори и DJ оборудване и интересните неща около него. Днес ще говорим нещо подобно. Ще обсъдим единствените две стриминг услуги за DJ. Знам, че има много повече. Добре да ако настоявате, нека набързо да споменем повечето от тях. Те са Spotify, Tidal, BeatSource, Beatport, Apple Music, Deezer, Amazon Music, YouTube, SoundCloud, Bandcamp и още няколко. Но към днешна дата най-използваните две са Spotify и Tidal. Аз използвам и двете и мога да ви дам моето лично мнение за тези платформи. От гледна точка на DJ. Искам обаче да ви предупредя. Колкото и да ми се иска да бъда позитивен в тази насока, има изключително много пречки, които ме спъват да вървя до край по този положителен път. Имайте го предвид. Както винаги, ще се опитам да бъда напълно честен и ще споделя само единствено личния си опит. Ако в някой друг край на света ситуацията е различна за вас, чудесно. Радвам се. Направете си видеоканал, споделяйте съдържание, това е супер. Само не ми заливайте съобщенията с глупости от типа не си прав и така нататък. Имам зад гърба си някакви участия и повярвайте ми, всичко, което ще ви кажа днес, идва изцяло и само от реалният ми опит с Spotify и Tidal. Нека започнем с добрите неща, става ли? Ако сте DJ през 2026 година, то няма никакво съмнение, че ви трябва поне една от тези две услуги. И веднага ще ви кажа защо. Всеки ден около 120 000 песни се качват в стриминг платформите. Абсолютно всяка една от тези песни може в даден момент да стане заявка или поздрав от клиент. Демек, нещото откъдето може евентуално да изкарате 2 лева. За един диджей не е нито възможно, нито ефективно да съхранява цялата тази огромна маса музика на лаптоп. Това си е просто невъзможно. Затова трябва да използвате някакъв вид стриминг услуга. Второто хубаво нещо е, че тези две услуги са най-популярните и определено могат да спасят едно парти. Това буквално ми се случи преди няколко месеца. Tidal е много добре поддържан и присъства във всички диджейски софтуери и платформи. За мен обаче Spotify си има по-добри плейлисти, изглежда по-добре и като цяло е по-удобен за използване. Но до тук свършват добрите новини. Готови ли сте сега за лошите такива? Ами, да започваме. Ще говоря основно за Spotify, защото това е основната от двете ми споменати платформи. Но повечето от тези проблеми важат с пълна сила и за Tidal. Първият проблем – скоростта. Те са бавни. Прекалено бавни за реален DJ сет, ако разчитате само и единствено на тях. Ако ги използвате само за поздрави, то тогава сте си окей и е абсолютно възможно. Но пък тогава ви трябват 2 лаптопа. Един за основната DJ работа и втори за обработка на заявки и поздрави чрез Spotify или Tidal. Разбира се, скоростта зависи от интернет връзката ви, но дори да сте с добър интернет, представянето им не е особено добро. И това ни води до втория недостатък – зависимостта от интернет. Въпреки че някои предлагат и буфериране, но когато нямате интернет сте чао, приключихте. Това ми се е случвало. Моите денони плейваха песен без waveform, без BPM или друга информация на екрана. И след това, бум, музиката спира по средата на трака именно заради прекъсната интернет връзка. Първият ми въпрос към организатора на всяко едно събитие винаги е за обхвата на мобилната мрежа и качеството на интернета. А те винаги казват едно и също. Спокойно, интернетът ни е перфектен, не се притеснявай. И поне в моя район и в моя случай винаги се оказва проблем. Следващ проблем – търсачката. Например, ако търся Audio Deluxe и трака 60 Seconds, погледнете резултатите. Това до голяма степен се дължи на предпочитаното сортиране в Recordbox. В този случай по дата. Но дори и да сортирам по изпълнител, първите резултати нямат нищо общо с търсенето, което искам. 100 кила може да е хепи, че негов трак излиза по-отгоре, но не и вие, ако търсите нещо друго. Първите 6 резултата са напълно несвързани. Пробайте сами и ще разберете какво имам предвид. Следващия проблем – BPM. Погледнете BPM-а, който се показва, когато търсите Last Ketchup Spotify.
След това го заредете в Rekordbox и изведнъж BPM-ът става 92. Да, всички диджейски софтуери могат да удвояват или намаляват BPM-а без причина, знаем това, но стриминг услугата поне трябва да знае правилния BPM предварително. Може би изпълнителят трябва да го предостави, а Spotify да го споделя, за да може DJ софтуерът да анализира самия BitGrid около правилния BPM диапазон. Или поне такава е мечтата ми. Друг проблем – рейтингът. Защо изобщо има рейтинг в Rekordbox, когато използваме стриминг платформа? Ако не можем да го ползваме изобщо. Накратко, той не работи, ако ползвате Spotify. Open формат диджеите имат нужда само от две неща. Рейтинг и BPM. Без тоналност, без други глупости. Те искат хората да танцуват на супер хитове, миксирани възможно най-близо до съответния бит. Това е. Още един голям проблем е типът на лични версии на траковете. Аз идвам от времената, когато винилите имаха клубни версии по около 8 минути, екстендед версии от 6 до 7 минути, акапели, инструментали и така нататък. Вече не, скъпи приятели. Вече не. И това си е истински срам. Да, софтуерът ви може да прави стемс, за тези, които не знаят, да раздели вокал и така нататък, инструментал, но само да си припомним колко яко беше да пуснеш инструментала на MC Micro G и DJ Sven и да наложиш отгоре акапела от друга песен на Мадона, а не Holiday, като например Like a Virgin. Днес това е технически възможно, но не е страхотно, като в онези славни години. Днес се изисква много голяма изчислителна мощ и тежка работа от компютъра, който ще бъде изключително скъп. Тогава ни трябваха само 2 грамофона Technics и 2 макси сингъла, които струваха по една Deutsche марка бройката. Да, на снимката съм аз през 90-та година. За да не съм голословен относно макси синглите, ето ви пример с любимия ми сингъл за тази година – Dolce и трака Anxiety. Толкова ми хареса, че реших да го купя за колекцията ми, като си мислех, че като в доброто старо време вътре ще има много версии, акапела, инструментал, нищо подобно. Вътре има само оригинала, който дори не става за танцуване и диджейски цели изобщо. Аз очаквах ремикс версията на DJ Dark, която е жестока, но и това няма вътре. Обложка без надпис, заглавие или изпълнител. Трагедия. Ето ви един стар сингъл на Praise Cats, който се казва Shine on Me. Има надписи, заглавие, снимка. DJ Antoine Mix 7 минути и половина. Йоко Ремикс 6 минути. Както и акапела 3 минути. Днес повечето песни са по 2 минути и половина. Нямам думи. Но нека да не се отклоняваме от темата. Като заговорихме за Stems, познайте какво. Stems не работят в Rekordbox с Spotify. Още един изключително лош недостатък е, че в Rekordbox просто не можете да добавяте тракове към вашите вече готови плейлисти в Spotify. С други думи, Rekordbox работи в еднопосочен режим. Той вижда вашите Spotify плейлисти без проблем, но не може да добавя тракове към тях през самата програма, ако по време на работа си изберете такива. Супер зле е, нали? Разбира се, можем да навлизаме все по-дълбоко и по-дълбоко в тази тема, наречена стриминг услуги. Но нека по-добре да спрем до тук. За финал, нека се повторя. През 2026 година да имате поне една от тези услуги, Spotify или Tidal, в арсенала си е просто задължително. Познаването на всичките им проблеми ще ви помогне да използвате по-лесно и с по-малко главоболие тези платформи. От мен Нико, пазете се, бъдете здрави и пожелавам невероятна, успешна и още по-вълнуваща нова 2026 година. Peace!